И ми бойка си зачел. И аз дали практично сека зачнем, гледам YouTube. Тут че кей не знам, се ми зида се все да научит. Ки си се ти научил, ка пач те посликаве, то ни кър тако да би сам рекал, окей, бом па неки наридо. Спох като люди зачнея плачва да, да им то делаш, не? Наравни талент. Како би те му рекал? Не, сей, варявам. Не, тлеле, при тех задевах е зло велик енга, лох речем, обртнишкага дела. То са едни постопки, ка их можеш освоити, а не? Сей, великът на začetku sploh, kakšna stvar ni ratala.